би се наложи с някакво правило. Просто да знаят, търсят, може да им трябва помощ. Добре, значи мога да си кажа Instagram, Facebook, такива неща. Аз съм Алекс Стоянова и съм четвърти курс анимационно кино. То малко е като игра, нали, такова някаква по-стара пил-пил игра и аз малко си го представя. Нали, тук трябва малко. Това е по-голко. Игриво някакси, нали? Такива по-стари пикселизирани игри, такова по-ретро. Пил-пил, не знам. 8-bit. Да, такова някакво. 8-bit. Това е референция, примерно, ако говори с композитор. Може да го насочиш в тази посока. Да, да му кажеш, искам нещо е такова. Често се случва. Доста често се случва. Но толкова вече е свикнал с темп трака, че всичко друго не му звучи. Никога не трябва да се почва с сложни неща. Това е хубаво. Ми дори да е тази най-емблематичната сцена в Психо пак е... Ема, какво са там? Цигулки. Да. Цигулки. Окей, това е нещо, което... Ето това е в тази посока напрегнато. Излъжеме в началото, ако може има нужда драматургия до такова нещо. В началото да е... Като фулс хартията, която преди малко я правихме, нискочастотно да бъде... Чухме тук като звук, което ми направи впечатление. Ти искаш ли ревърб? Не, по-скоро, после честотно може да изрежме, за да си остане във високите. Искаш да го отрежем? Thank you.